Здравейте, фенове, приятели и почитатели! Както ви обещах в предишната серия, една бавна и една бърза. Искахте бърза ръченица, ви бърза ръченица. Така, по-бързо от тая, трудно мога да ви намеря. Значи това е известната върбишка ръченица. Върбишка ръченица от репертуара на големите наши народни музиканти Трайчо Синапов, акордеон, и Димитър Пасков, тигъра. Трайчо го наричаше тигърчето, който свири на кларинет прекрасно, с техника, с орнаментика, и това те имат много хитови парчета, но може би това е една от най-известните ръченици. Тя по това време се свири по сватби, по празненства, по такива общински, селски, градски мероприятия и се явява някаква мелодия, някаква хитова мелодия. Затова реших да я включа в днешната серийка и да вземем да я разучим. А днес всъщност какво днес? Пешо, кой ден сме днеска? Василев. Василев ден мина и сега днеска е Йорданов ден. И ние в чест на нашия голям приятел Данчо Бизнеса, който също ще почерпи, както и нашия голям приятел Йордан Борисов, който свири на додуче прекрасни мелодии. За тези двама йордановци, колко още много има наши познати и непознати йордановци, колко именици има, да са живи и здрави и да почерпат своите приятели. Така че днес реших да ви представя парчето Върбишка ръченица, което се свири на кларинет и на акордеон, и да го разучим за блокфлейта. Разбира се, в оригинала, значи тук го изсвирих, че е малко по-удобно в друга тоналност, в тоналност сол, докато в оригинал той е в тоналност до, а за кларинет, който е в си бемол, тоналността е ре, един тон по-висок. Ето на такъв инструмент е свирил тигъра Димитър Пасков. И аз тук от известно време съм понаучил 2-3 тона на кларинета за обща култура просто. Така. Сега да си погледнем, да погледна нотите. Сега, не знам вие на какво ниво сте, но нотното писмо, нотното четмо, това е като за ученика познанията да научи таблицата за умножение и да може да чете. В първи, във втори клас да се научи да чете и да пише. Така всеки музикант би трябвало да може, ако не може, бързо да се научи да чете ноти. Някой, както казва, той вика е страхотен, чете ноти, като вестник ги чете. Има едно понятие прима виста. Даже ние като сме се явявали на категоризации, изпити там за категории и прочие такива неща, и една част от изпита е така нареченото свирене на прима виста. Това ще рече, че ти се подава непознат текст от, да речеме, средна сложност, слага ти се пред теб, ти го поглеждаш за 3 секунди и започваш да го свириш. По този начин се проверява кой колко е научил нотите и колко добре може да си служи с тях. Момент само да си погледна нотите и започваме да го разучаваме. Така, ето, върбишка ръченица. Кои са тончетата? И кои са фразите? До, си, сол, си, ла, сол. Ето тук ще ви покажа и нотите за тези, които имат някаква представа. Всъщност всички сте учили там във 2-3 клас музика, ноти, трайности и така нататък, така че малко или много трябва да можете да четете ноти, или ако не можете, бързо да влезете в крак, ако искате да свирите инструмент, задължително и е много по-лесно да се познава нотното писмо. Това беше за днешния празничен Йорданов ден. На здраве на всички йордановци,
да са живи и здрави и ние след малко ще се включим в тяхното празненство, което за тях ще бъде голяма чест, разбира се.